В трета глава от първия до шестия стих отново имаме проблем със съботния ден. Исус съвсем демонстративно влиза в синагога и пак в съботен ден намярква си някой човек и го изцелява. Ей, не можа да го изцели в петък, ами точно в събота. Много интересно. Ние сме свикнали неделните събрания в църквата да са в същото време изцелителни събрания. Забелязали ли сте, че ние се молим много за изцеление? А сме забравили всъщност, че съботното събрание в синагогата се е скандализирало от факта, че Исус изцелява в този ден. Нали? Всеки друг ден, не днешния ден. Е, нали сте се събрали тук, проповядвате, говорите, молите се, надявате се нещо да се случи. Нали? Тук аз намирам едно дълбоко противоречие. Както и да е. Тълпи следват Исус. Той казва на никой нищо да не казва. И по стар обичай не казва и на никой означава, че то ще е сигурно, че се разбере. Отново имаме освобождение на демонично обладан, след което отделянето на 12-те апостоли. Идва момента, в който Исус вече е прекарал малко време с тези хора. Успял е да ги опознае, но и вече в молитва трябва да прецени кои да бъдат неговите избранници. Така, от 13-тия стих до 19-тия стих ни се казва кои са 12-те. Няма да влизам в тълкование на този текст, но само ще ви кажа, че трябва да го разглеждате през призмата на 24-та глава на Изход. Защо? Защото тук се казва така: след като се възкачи на хълма, т.е. на високо място, и повика при себе си онези, които си искаше, и те отидоха при него, определи 12 души, за да бъдат с него и да ги изпраща да проповядват и да имат власт да лекуват болести и да изгонват бесове. И тук се дава списъка на 12-те. Така. Първо, той е на високо място. И ги вика при себе си. И се казва, извика онези, които си искаше. И там той им казва, защо ги е извикал. В 24-та глава на Изход, след като Моисей вече е говорил с Бога, Бог му казва, виж какво, искам ти, Арон, Авинадав и Навиуд, плюс 70-те старейшини на племената, да дойдете при мен, горе на планината. И се казва, че те се изкачват нагоре, където виждат Господа. Господ не е описан. Казва се, че под нозете му има нещо като кристално море, като кристално море. И се казва така, там те ядоха и пиха, защото видяха Господа и той не сложи ръка на тях. Уж Господ не можел да бъде видян, защото кой като го види, ще умре. Нали? А пък тук Господ казва на Моисей, че иска 74 човека, 4 от които са назовани по име, да дойдат при него на планината. И там те го виждат. Сега, това избиране е по същата логика. Разбирате ли? Господ е на планината, той извиква хора по име, които иска от тълпата, те идват при него и той им се явява. Малко по-късно ще видите, че това заедно с планината на преображението е новия Синай. Но този път, в този случай, имаме извикването на 12-те, които са видяли Господа и от тук нататъка ще бъдат Негови свидетели. Защото тези 74 човека, които виждат лицето Господно, без да умрат, стават свидетели, че Господа на Израил не е измислен от Моисей. Разбирате ли? Те ще бъдат Негови свидетели. Защо 12, а не 70? Ами защото поправенето на света ще започне от Израил. Ако се чуете защо 70 старейшини, защото 70, имам предвид в книгата Изход, защото 70 кореспондира с 70-те народа, които евреите са вярвали, че са се обособили след разселението на народите
след пръскането на народите от Вавилонската кула нататък, след потопния период. Прочетете 10 глава на Битие. Там не се говори за 70 народа, но се говори за 70 народоначалника. И така, Бог извиква на Синай 4-ма, Моисей, Арон и още 2-ма, които по някакъв начин ще представляват Израел, но другите 70 – Израел и народите. И до ден днешен равините смятат, че когато Господ се явил на Синай, 20-та глава, на изход, по-скоро края на 19-та глава, когато планината се тресе от гърмове, всъщност Господ е говорил. Господ е говорил с глас и затова в Второзаконие по-късно се казва: вие не видяхте образ, чухте глас. Та всъщност равините твърдят, че планината се е тресла, докато Бог на 70 езика е изговарял 10-те Божии заповеди. Което означава, че тези Божии заповеди се дават на Израел, но те са за Израел, който трябва да ги предаде на останалите нации. Тоест, Израел трябва да доведе останалите народи до познание на истината, на истинския Бог и неговите закони, които са неоспорими. Затова по-късно, в другите евангелия, Христос първо ще избере 12-те, но след това ще изпрати 70-те. Двама по двама. Нали? Тук обаче имаме следната идея. Преди да се стигне до нациите, първо трябва да оправим себе си. С други думи, първо трябва да конституираме новия Израел. Извикването на 12-те кореспондира с събирането на новия Израел. Така. Нещо, което се счита, че ще се случи, когато дойде Месия. Ние много често забравяме, че от 722 година 10 от племената на Израел никой не знае къде са. Йозеф Смит може да ви каже, че със сигурност той е знаел къде е поне едно от 10-те и то е било в Северна Америка. Знаете ли кой е Йозеф Смит? Основателя на мормоните, на светиите от последното време, или какво е? Църквата на светиите от последното време. Така, но мисълта ми е такава, че всичко, което Христос прави, е емблематично и той има духовен смисъл. Та всъщност, в Христос се събират изгубените племена на Израел. Възстановява се не само Юда и Вениамин, Южното царство, които знаете, че продължават историческото си развитие още до 577 година, когато вавилонците идват и ги закарват в плен. В плен са закарани юдеи. Юдеите. От юдовото племе. Южното царство Юда. Северното царство, забравете. Пръснали са се първо в рамките на Асирия, след това Вавилония изяжда Сирия, след това Персия изяжда Вавилония, след това Македония изяжда Персия, след това Рим изяжда Македония и така. Всеки звяр изяжда другия. Във виденията на Даниил. Нали? Така че те 10 племена край, не знаем къде са. Пръснати са по целия свят. Но надеждата на Израел, и това е пророческата надежда, че когато Месия дойде, той ще събере народа си. Ще върне всички от изгнание. И тук не става въпрос само за юдеите, които не са се върнали още от Вавилон. Тук става въпрос за всички, които са пръснати. Тоест, с извикването на 12-те, Исус декларира: аз съм възстановителя на племената и на тяхното единство, защото племената са били единни, единствено и само по времето на цар Давид и цар Соломон. Много кратък период от своята дълга, дълга, дълга история. Затова не се очудвайте, ако намерите дълги текстове в Откровение, посветени на 144 000 избрани от 12 племена, по 12 000 от всяко племе, едно изреждане, от това племе толкова, от това племе толкова, като че ли
Не знаем колко са племената и кои са. Но това, за да се запамети и да се запомни, че Исус е тоя, който призовава вече своите, но не около храма в Ерусалим, а около себе си и около своята кръстна смърт. И те стават войните на Агнето, с което той се явява на Сион. Обединил племената. Така че, изцелението на света, възстановяването на света, достигането на света започва първо от Ерусалим, след това Самария и краищата на света. Деяния на апостолите, първа глава. Тъй, че извикването на апостолите, 12-те апостола, е емблематично. Това е възстановяването на Израел. Така. След което имаме един много интересен момент, в който Исус за пореден път е в една къща. Той път не е в къщата, а в една къща. От 20 стих на 3 глава до 30 стих. Пак преразказвам. Добре познат текст, нямаме време да го четеме целия. Докато е там и получава. Се случва нещо много странно. В 21 стих се казва така: а близките му, като чуха това, излязоха за да го хванат, защото казаха, че не бил на себе си. Много галантен начин да кажеш, да преведеш, а казаха, че бил луд. Така, знаете ли кой е тук засегнат в 21 стих? Кой индиректно е назован? Този, който после ще напише посланието на Яков, и другия, който ще напише посланието на Юда. И двамата са братя на Господа. Тук в това Евангелие те идват, за да измъкнат брат си, твърдейки пред другите: простете му, той е луд. Защото идеята е такава, че само лудите хора са извинени, когато скандализират хората с думите си. Нали? Тъй като ако човек говори скандални неща и е нормален, ще трябва да бъде подведен под отговорност. Което означава, че в този етап на време семейството му проявява недоверие към него. Неверие в това, което той казва. И в този смисъл те проявяват съчувствие и страх да не би хората да го убият. Затова се опитват да го извлечат от къщата с претекста, че той е луд. Тоест, хората не трябва да слушат какво той говори, защото явно въобще не е на себе си човек. Това е единственият начин да го измъкнат. Тъй като смятат, че той вече е дошъл в критична точка и че нещата, които прави и говори, вече от тук насетне могат да му застрашат живота. Това, което трябва да знаете, е, че Яков, един от влезлите в къщата, който влачи брат си за крака, не го слушайте, луте, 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 всъщност се обръща към вярата в брат си след възкресението му. Същото е Юда. Същото може към за Юда, брата Господи, който пише посланието на Юда. Така. Всъщност, книжниците, които бяха слезли от Ерусалим, означава, че Ерусалим е на високо място. Ерусалим е в планинска област, на високо надморско равнище. И независимо дали хората отиват на север, защото също се казва в Деяния на апостолите, че от Ерусалим, в Антиохия, която е доста на север, били слезли пророци от Ерусалим. Как се слиза на север? От високо. Така, от високо. Обяснявам ви разни дреболии, които в крайна сметка могат да ви обяснат малко по-релефно текста. Така, и всъщност книжниците, които са слезли от Ерусалим, идват с констатация. Те са чели, те са осмисляли и дават тълкование на Исусовите действия. И може би дават тълкование на случая, описан малко по-нагоре. 10 стих казва, че изцелил мнозина, които страдаха от болести, които го натискаха да се допрат до него, а нечестивите духове, като го виждаха, падаха пред него и викаха: ти си Божий син. Така, всъщност, това нещо книжниците тълкуват като акт, в който Исус изгонва бесове чрез Веозевул,
който бил началник на бесовете. Нямаме никакъв старозаветен текст, който да ни разяснява кой е Велзевул и какво се е вярвало, че е той. Освен този текст, който ни се казва, че пояснение, че това е началника на бесовете. Така, т.е. в този момент разбираме, че фарисеите, а че книжниците всъщност, вярват, че царството на злото е строго подредена йерархия. И в тази йерархия Велзевул е най-отгоре. Тоест, той е ръководещия демон. И логиката е такава. Дори в царството на злото, в което има порядък, има йерархия, малките се съобразяват с големия. Нали? Като в една армия. Тя може да е армията на враговете, но в тази армия има йерархия, има чинове, има подредба, има стратегия. Та всъщност във вражеската армия, когато един генерал дойде, лейтенантите козируват. Когато лейтенант дойде, редниците козируват. И ако той им каза, пръждосайте се, те си тръгват. Без да задават въпроси. Та всъщност книжниците обясняват изгонването на демони, екзорсизма, който Исус практикува, като дело на съюз между Исус и началника на бесовете. Трябва да знаете, че в първи век е имало изключително много равини, мистици, които са били магиосници. Занимали са се с магия. Даже е интересно, че вече има сведения, че някои от египетските жреци, които са се занимавали с окулт, с техни неща, са използвали името на Яхве като магическа формула за изгонване на демони, за излекуване на хора и така нататък. Чували сте за Симон Мага, за който пише в Деяния на апостолите. Тоест, евреи, равини, много често са злоупотребявали с името Божие, което не трябва да се употребява на празно. Но някои са си казвали, ами аз върша добро, как ще е на празно? Тоест, сложил съм си една икона, запалил съм си тамянец, не ги принуждавам да ми дават някакви пари за излекуването. Оставял съм една кутийка там за волни пожертвования. Аз върша добро. В името Божие. Вижте, религията винаги се е използвала така. И трябва да ви кажа, че маговете и магиосниците винаги се използвали името Божие за лична печалба. Това е откакто свят светува. Разбирате ли? И едно от нещата, които Исус прави, когато влиза в храма и го прочиства, е декларира, че името Божие не може да бъде използвано с комерциална цел. Така. Та всъщност Исус е обвинен, че изгонва бесове чрез Велзевула. А между другото, изгонването на бесове чрез бесове все още е характерна практика във вуду религиите. Аз съм говорил с хора, които вярват в такива неща. В сатанизма. И в исляма. В зависимост от своя духовен ранг и сила, определен имам е в завера с определени духовни сили, които имат някаква власт, достигаща до някъде. И понякога в царството на злото по-големия може да разкара по-малкия. Случва се. Но тогава Исус започва да възразява и казва, как може Сатана да изгонва Сатана? Така, забележете, че в думите на Исус има две сатани. Единият е изгонващия, а другият е изгонения. Нали? Следите разказа. Как може Сатана първи път да изгонва Сатана втори път? Ако Сатана е възстанал против себе си, и се е разделил, той не може да устои.
Тоест Исус твърди, че дори в царството на злото не действа принципа разделяй и владей. А принципа не разделяй и владей. Така. Не знам в рамките на този предмет ли или на някой друг предмет в някоя друга господна година съм ви обяснявал, че Сатана може би е множественост. И не трябва да прибързваме, като мислиме, че Сатана е един единствен ангел, който в един единствен акт е паднал от небето. Ето ви текст, който ви казва. Как Сатана може да изгонва Сатана. И тук Сатана е Велзевул. Нали? Тук няма спор за името на истинския злодей. Нали? Което означава, че тези духовни сили, които управляват света, които владеят света и са го сграбчили, и това става ясно от хората, които демонстрират присъствие на демони в живота си, имат много имена. И да използваме само едно име означава да опростим една много сложна реалност. Така, в царството на Сатана, в царството на Велзевул, в царството на мрака, на демоничното царство, отново действа принципа на множественост, но и принципа на единство. Исус много добре го разбира това. И той казва, приятели, ако аз съм в съгласие с Велзевул, изгонвам по-малък дявол, по-малък бяс, значи има някакво разединение в това царство. А всъщност няма такова нещо. В това царство няма никакво разединение. В това царство има единомислие. Пълно, тотално. Така, чета между линията. Исус казва, никой не може да влезе в къщата на силния човек да го ограби, да ограби по къщнината му, ако първо не върже силния, и тогава ще ограби къщата му. И изведнъж този, който допреди малко ни казваше, че е младоженец, сега се оказва грабител. Той е влязъл в къщата, за да върже силния. И да ограби по къщнината му. Така, нали ви казах, че Исус е лъвът от Юда в това Евангелие? Него хич не го е страх да влиза в битки с силния и да му плеч коса по къщнината. Фактически, Исус говори, че едва ли не идването в този свят е като Божието идване в къщата на някакъв си силен, който си е обзавел хубаво къщата, добре си е наредил царството и сега това царство ще бъде плечкосано. Но как е възможно това? Ако първо бъде вързан силния. Така че Исус тук обявява, че е дошъл да разграби къщата на силния, който в този случай е наречен Велзевул от книжниците, а Исус го нарича Сатана. Или Сатани. Така, отново наблягам на мисълта, че Сатана очевидно е ние, а не аз. 12-та глава на Откровение, седмоглав, червен змей. 7 глави. Така, истина, истина ви казвам, че всички грехове на човешките синове ще бъдат простени и всичките хули, с които биха богохулствали. Но ако някой похули Светия Дух, за него няма прошка до века и е виновен за вечен грях. Ето ви го контекста, в който се появява идеята за хула към Светия Дух. Ох, защо го пиша с малка буква? Знаете ли защо Исус учи книжниците, че хулата против Светия Дух няма да се прости до века? Със сигурност не е за да обърка християните в 21 век.
а защото Светия Дух току-що е бил похулен. Някъде обаче да виждате споменаване на името му? Не. Е как всъщност Духът е похулен? Духът е похулен тогава, когато не е разпознато действието му, като негово действие. А когато неговото действие е приписано като действие на Велзевул. С други думи, хулата против Светия Дух е неспособността на книжниците да разберат, че освобождението от демони, с което Сина Божий освобождава угнетените, е действие на Духа в него. И че това действие всъщност не е освобождаване на силния, а неговото връзване. Тоест, хулата против Духа трябва да се свърже с контекста на това, което се случва в момента. Забележете, Марк го пояснява. Всъщност Исус го пояснява в Евангелието по Марк. 30 стих. Това рече той, защото казваха, има нечист дух. Тоест, да похулиш Светия Дух означава да кажеш, че Исус има нечист дух. И идеята е такава. Някой ще каже, ами ние как можем да похулим Светия Дух? Това не знам. И не знам дали ме интересува. Но ме интересува какво значи това в Евангелието на Марк. И нека да ви кажа какво значи. Исус върши благодеяние и освобождение от нечисти духове чрез Светия Дух. И всъщност Исус казва, че в момента се случват две неща. Случва се духовна битка, в която началника на бесовете е в битка Висшия дух в света на демоничните духове е в битка с Висшия дух в света на Бога. И всъщност тези хора трябва да разберат конфронтацията, в която Светия дух освобождава хората от злия дух. Чрез делото на Христос, който е дошъл да върже силния и да плячкоса онова, което той е взел. Но в какъв смисъл да го плячкоса? Може би в смисъл, в който Авраам плячкосва содомските царе. Плячкосва от тях това, което те са плячкосали от други. И след това принася десятък от това, което там се нарича користи. Което означава плячка от битка. С други думи, когато Авраам е разбил содомските царе, е минал по бойното поле и е свалил всички ролекси, омеги от войниците. И това се нарича корист. Така. Та всъщност, Исус предупреждава хората около себе си, че те в момента се намират в една много опасна позиция. В една много критична точка, която ако прекрачат линията и от тук нататък продължат същия дух, те са извън борда на спасението. Защо? Защото ако отречеш онова, чрез което можеш да бъдеш спасен, няма начин да те спасят. Това означава няма да се прости. Ако ти отречеш прошката, с която ти се прощава, тогава каква надежда за прошка ти остава? Ето това им казва той. Фактически, Светия Дух тук е силата на Бога, която се проявява чрез Христос, установяваща Царството Божие. И това, което един новозаветен богослов нарича универсалната амнистия. Светия Дух, който се проявява чрез Христос, който изцелява, който освобождава, който установява
нов порядък в духовния свят и след това в света на хората е универсалната амнистия на Бога. Прощават ти се греховете. Вземи постелката си и се прибери вкъщи. Това става чрез духа, защото Бог в духа е обявил амнистия. И онзи, който приеме Исус и действието на духа в Исус, той получава прошка. Влиза в царството, така да се каже. Но онези, които припишат действието на Светия Дух и се отречат от универсалната амнистия, те остават неамнистирани. Тоест, те остават в греховете си. Нали? Нека да ви го кажа как Йоан го обяснява по друг начин. Защото в нашите среди има много фиксирани идеи за това какво е хулата против Светия Дух. Искам да ви кажа, че последното нещо, което хулата против Светия Дух е, са думи, които изричате. Хулата против Светия Дух е цялостно отношение на отричане на действието на Христос, което е активирано от Светия Дух. И това засяга предимно онези, които след това ще го разпънат. Понеже не вярват в това, което е. И не приемат това, че е пратен. Девета глава на Йоан, Исус изцелява сляпородения човек. Спомняте си го това много добре. Човека, възрадван, че най-накрая може да вижда, почва да се разхожда из храма, да вика, да слави Бога и така нататък. Привикане от фарисеите и му казва: кой те изцели? Какъв е той, дето те изцелява тебе? И той казва: пророк е. 17 стих. Но юдеите не вярваха, че той е бил сляп и е прогледнал. Сега те не вярват не само в това, че Исус го изцелил, даже не вярват, че това изцеление е автентично. Казват: бе, ти се направи тук сега. След което той продължава. Продължава да твърди, че Исус е помазаникът. Това е 22 стих. След което те привикват и родителите му. Те разбират проблема, удостоверяват, че той е роден сляп, но не се ангажират със случая. Така. В 30 стих човекът казва, че това е чудното, че вие не знаете откъде е, но пък ми отвори очите. Те са експертите, не го питат. И в момента, в който той прехвърля отговорността на тях, става много страшно. Бог не слуша грешници, казва той, но ако някой е благочестив и върши Божията воля, не го слуша. А пък от века не се е чуло да е отворил някой очите на сляпороден човек. Той човек е от Бога. Ако не е от Бога, не би могъл нищо да стори. И вижте какво казват фарисеите и там свещениците, който е бил там. Те в отговор му казаха: ти цял си в грехове роден и нас ли учиш? И го отлъчиха. Така Йоан разказва в края на първи век болезненото напрежение между юдеите и юдеохристияните, които биват отлъчени от синагогите. Заради това, че вярват, че Исус е Господ, понеже твърдят, че Бог им е отворил очите. Това е също емблематичен случай, който обяснява по-големи реалности от този конкретен случай. Прогледналите са юдеохристияните, които са родени слепи. Защо? Защото юдеизма, какъвто е проповядван от юдеите, е сляпа религия и ражда слепци. И вижте как протича разговора. Чу Исус, че го изпъдили вън и като го намери, рече:
Исус намира изпъдените. Ти вярваш ли в Божия Син? Той в отговор рече, а кой е Той, Господи, за да вярвам в Него? Исус му рече, и видял си го, и който говори с тебе, Той е. В Евангелието на Йоан няма никакви въпроси, никакви неясноти. Исус помазаник ли е? Исус Божий Син ли е? Тук всичко е пределно ясно, но не е ясно за онези, които твърдат, че виждат, а не виждат. Защото са родени в религия, която произвежда слепци. И вижте как продължава разказа. А той рече, вярвам Господи и поклони му се. На Господа твой Бог да вярваш и само Нему да служиш. Или на друго място се казва, само Нему да се покланяш. Евреите са се учили да се покланят на Бога. И това се е правило ритуално в храма, тогава, когато първосвещеника излиза в деня на Йом Кипур и веднъж в годината си е позволявал на всеослушание да изрече името Божие. След което, като го е изричал, всички в храма са падали по лицето си, за да му се поклонят. Има няколко такива ритуални покланения, отразени в Библията. И тук се казва и поклони му се. Това не е японския поклон. Добър ден! Уважавам ви. Тук говорим за ритуален поклон. Това е Божия Син. Така. И сега следва следващото нещо. Исус рече, за съд дойдох аз на този свят, за да виждат невиждащите, а виждащите да ослепеят. Они от фарисеите, които бяха с него, като чуха това, казаха му, да не сме и ние слепи. Исус рече, ако бяхте слепи, не бихте имали грях, но понеже сега казвате, виждаме, грехът ви остава. С други думи им казва, в това си състояние, без да ме признаете, нямате надежда за спасение. Нямате надежда за опрощение, защото не влизате в универсалната амнистия, която съм дошъл да обявя. И на друго място казва, и ще познаете истината, истината ще ви направи свободни. Или казва, ако синът ви освободи, наистина ще бъдете свободни. Ако не, оставате в греховете си. Тоест, за вас няма надежда. Фактически, това, което е трябвало да се случи във времето на Христос, е те да разберат не само това, че Той е Божия помазаник, но че Той е носителя на Светия Дух, който е дошъл да обяви прощението на греховете, и да освободи земята от тежките последствия на греховете. В момента, в който срещу него застават хора, които казват, това, което правиш е Велзевул и ти си в някаква завера с началника на бесовете, тези хора, които го твърдят, се изключват от това, което се случва и за тях не остава надежда. Това след това е повторено в книгата на в посланието към евреите със следните думи. А онези, които са вкусили от Божиите дарове, от даровете на вечния живот, на Божията милост и са приели Светия Дух, спомняте ли си от този текст в Евреи? А след това са се отвърнали, за тях остава само една надежда за бъдещ съд, защото са раснали втори път в себе си Христа. Защото втори път разпъват Христос. По памет цитирам, очевидно паметта ми има нужда от освежаване, особено след толкова дълги лекции. Но това, което искам да ви кажа е следното. Посланието към евреите е било написано към хора, които са отричали Христос, а след това са го приели. Тоест, влезли са в универсалната амнистия. Приели са, че Исус е помазаника от Светия Дух, вкусили са от даровете на Духа, на прощението, на отварянето на очите. Казва се, онези, които веднъж са били просветлени. Всъщност, дайте да ви дам този текст, за да не танцуваме около него. Шеста глава на Евреи. Четвъртия стих. Защото онези, които веднъж са били просветени, очите им са били отворени, като той е сляпороден човек, преобраз на всички юдеи, които са повярвали в Исус от Назарет. 6.4. Евреи. И са вкусили от небесния дар. И са станали причастни на Светия Дух.
и са вкусили от доброто Божие Слово и от великите дела на бъдещия век. А са отпаднали. Невъзможно е пак да бъдат обновени и доведени до покаяние, докато разпъват втори път в себе си Божия Син и го опозоряват. Защо е невъзможно? Защото ако си отдавник и около тебе мина един единствен кораб и ти хвърли един единствен пояс, в момента в който се отречеш от него и кажеш, не, аз ще чакам следващия, без да знаеш, че следващ никога няма да мине, на теб ти се казва, човече, това е единственият ти шанс. И зависимост от това, дали ще повярваш, че това е единственият ти шанс, или ще продължиш да чакаш друг, ще зависи съдбата ти. Това, което Христос им казва, друг кораб няма да мине. И никой никога повече няма да ви хвърли пояса. Така че, или признавате, че аз съм воден от духа и че това е царството, влизате вътре и сте спасени, или заставате срещу мен, приписвате делото на Светия Дух на Велзевул и за вас повече няма надежда. Нито сега, нито после. Това е хулата против Светия Дух. Хубав вечер!